този епизод ще видите. Според мен лично в най-добрия вариант печелим, ако заложиме две. Слушай, веса, топ. Да. Защото ако едното е на минус, второто ще го избие минуса, брат. Аз ако не я отворя всеки момент, ще получа някой инфаркт, давайте. Ще гладуваме много, аз ви го казвам. Да. Аз ви го казвам. Ама той е като казиното, почваш и няма спиране. Да. Издразних се на Перси, на Марианов, просто защото аз и на Анче се издразних на нейното изказване. Ама на тебе, ако много ти се пуша, аз ще кажа на Вош да ти даде на тебе. Ще си пушат. Скарахме се доста сериозно днеска. Да, но и сега можеш да направиш съпоставката, когато я познаваш, това, което е излъчено и това, което е тя в действителност. И за мен си е същото. Да, и да за мен е така. Тя колко ти да твърди, че е лапсус, не знам какво си там, не знам що си. Тя се бъде глупци според мен. 2850. Има още два дена, те има станат още глоби. Ама чакай, да, то ще станат още глоби. Най-се ефектирам, като почнат всички да таковат, да, особено Перси, да... Как? Аз съм забелязала, да. Да. Забелязал. Да, да, аз съм забелязал. Абе... Защото виждаш колко ни стегнат газа. Аз, половината хора не знаят, че играем всъщност. Здравейте и добре дошли в поредния епизод на Къщата на инфлуенсърите. Ивка остави цигари, които намери в якето си пред вратата на къща, за да не нарушава правилата. Но ние решихме да се възползваме от това и да дадем мисия на Перси да разбере на кого са цигарите и дали е пуши от тях. Сега ще видим как се разви ситуацията, а вие харесете и споделете епизода, за да достигне до повече хора. Благодарим, че продължавате да ни гледате и да ни подкрепяте под всякаква форма. А сега нека видим как Перси и Кумбата изиграха ситуацията точно преди Ивка да се приготвя за излизане за участие. В предишния епизод Перси намери кутия с цигари. И с Кумбата са готови да направят правилното нещо. Ще какво направя? Само отдръпнем един фаз и после ще ги оправя на момчето, което са за нас. Ще го говоря. Не, няма пипа нищо сега. Как не? Кой мен това има ловка в цялата история? Няма ловка. А, може да. Една цигара е извада. Няма да пипаме нищо. Няма да пипаме абсолютно нищо. Може да ядат две цели. Две кутии. Още една кутия, да. Примерно. Да. Така че чакаме. Да. Дай да им върнем. Не, няма да им връщаме. Чакаме просто. Какво да връщаме? Ми тя си е текна. Все още е текна. Реално е така. Ако им върнем, те могат да ни си скефат, братле, така ето ви две за честността. Верно е. Хайде. В най-лоши случай, какво ще направим? Ще загубим кутията. Която и така иначе не е наша, те ще ни губят. Правилно, така, че правилно, това. Правилно. Няма какво да губим. Прав си. Това бе, брат, ще ти кажа. Дай, че си не върнем на врата. Ето към махам. Бутни, пак и готов. Връщаме ви, не е нашата кутия. Имаме нещо да ви даваме. Да, това си е ваше. Това си е ваше. Е, сигурно е панал на някой човек от екипа, няма да спомена ми имена. Да. Ева да си я дадем. Да се обукаме. Ако пък не е така. Как? Брат, няма какво да губим. Ние така видим, че тази кутия не мога да пушим сега. Или и когато иде. Защото ще го страдам целия отбор. Така ли е, че тя не е наша. По-вред си я върнем, път те, ако решат да ни дадат, че ни я дадат. Да. Чуваме ли се? Да. 5 минути, когато замахме пред камера. Да. Не си заслужава. Това е Mind Games. Mind Games, именно. От това е, че тя просто остана. Тя не е казана, ето, вие спечелихте ли кути. Замисли се, ние такива офертни поставки не се навиха на ние, да? Да, черен пипер и червен ни го даха. А, ама ни ги даха оттам. Да. Връщаме. Дай, бутни отдолу там. Не, ама да, бутнем ще се дадеме. На кой? Не, на кой дойде? Не, е нашата кутия. Не, а ние спазваме правилата на играта. Така е, ние сме честни играчи. Така трябва да бъдат всички зрители на това предаване, честни хора. Ако намерите нещо, не е ваше. Не, ще продължи без предложение. Така е. То ти е ясно. То така ли е, че не е наша? Така ли е, че не е наша? Връщаме, не е нашата. Да, да. То така няма да ни е сладко. Една липса. Именно тя е нека от тех. Просто нека човек пуши от тех, брати. Не мога е това. Това е невъзможно, човек. Това е невъзможно. В смисъл да е случайно паднала. Случайно е паднала. Може да е. Може да се остане да видя дали ще ми върнем. Чакаме, ние сме тук по планата. От продукцията увериха Кумбата и Перси, че кутията е на някой от участниците, който може би тайно е пушил цигари. Тая кутия не е наша, не е на екипа. Никой не пуши такива цигари, това е на някой от вас. И тия цигари някой си ги е скрил в коридора.
Сега трябва вие да разберете кой ги е пушил през нощта, например. Защото да кажем, че ние не знаем кога са ги пушили, ама знаем още кой е. После. Не знам, дай да видим какво ще трябва. Как си изграва мисията? Но то няма знам кой ги пуши тия цигари. И ние знаем. Айде да видим кой ще го направите вие. Но то тя ми каза. Ами добре, накарайте го да ни каже и на нас. Добре. Айде. Без нищо, нали? Без нищо. Добре. Айде. Кой е това? Тихо ли? Тихо. Тихо, чакай, ела да направим план Б. Не, не. Да, дайде зикам отвънка. Дайде зикам отвънка. И ще пита, бе. Искам с тим аз да говорим. Добре, ще добре. Ще се справим, да. Да, бе, ще се справим. Защото като имаме да говорим и двамата, ще определяме много бързо. Добре, че не пошикаме, да. Брато. Да. Добре, че... Виж, че постъпихме по възможно най-добрия начин. Ще викнем отвънка. Да я питаме няколко неща. Не, не, не. Няма да питаме нищо. Ще ги кажем директно. Да, ще покажем кутия цигари. Да. Ще питаме в кителя, ще пишем цигари. Не, не, ще ги кажем. В тази кутия я намерихме. И... Не, не можем да ги кажем. За да е успешна тази мисия, тя трябва да си признае. Само че... Спокойно. Само ти пушил тия цигари. Да, защото... Ти си пушила, нали? Да, да, да. Да. Ти си ги пушила тия цигари? Не, не, не. Как? Не, не трябва да нападаме. Трябва да накараме сама да си кажа. Ивки, ова ще дойде. Ама не, ние не нападаме. Е, да, де. Ама... Как ще накараме? Дай да питаме, брато. Дай ще питаме, бе. Ивки, да знам, че никога... Аз... Дай да ще говоря, бе, брата, ще обеда безпокойно, бе. Ще се изпустиш. Няма, казвам, бе, ти никога си, заклявам се. Обещавам ти. Ето, сега ще помоля да излезе тук с нас. Аз ще говоря с най-първо и ти ще да убедиш да си признам. И ще кажеш, че имаш доказателство, че си я видял. Аз, не, кажи, че имаш доказателство, 100%. Да, кажи, че имаш 100% доказателство. Тя няма да... Да, знае, че не е. Как да знаеш, че не е? Тя знае, че не е пушила. Откъде да знае? Еми, защото не е. Ние трябва да накараме да го кажа, че е пушила, разбираш ли? Да. Виждаш ли, това ти казвам. Ама не, бе, тя мога да е пушила. Не е пушила, бе. Да, защото той каза примерно. Примерно, да? Да, да, да. Айде, викня. Ивка тук ли? Кой? Ивка. Да. Аз спинка ли? Отяж за мен, аз малко. Не, не, точно за това да я събудим, че трябва да питаме нещо важно преди да тръгнава. Колко е часа? Ми 4, 15, 20 поина. Тя в 5 ще тръгва. Да, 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 именно, именно. А може да я спитам нещо, Перси? Да, да, да. Трябва ли ти? Да, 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 да. Ивче. Тък му да сте тако. А, тя е тука. Да. И аз искам да къде тръгна. Ма няма то, тъкмо, защото нали след половин час трябва да шанс да те разсъна малко. Ел си, ел си. А, чакай. Ще ги взема. Твоите ли са, Алекс? За твои, твоите са вече. Чаджите си за да... Ел си вземи едно якенце, хоме развън, като е ховрето. Кумба, така не трябва да открича цитата. Ми, аз не знам как ми си, какво стана с тия чорапи шкапани. По принцип си ми беха точно сега. Чакай, ще взема на Нори якито. Да, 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 да. Бе, трябва хоро да се оправя. Добре, че ме се буди. Да, да, 4 по 1. Знам, че към 5 трябва да тръж. Ама се стигате, питам нещо важно да говорим. Нори? Да. Взех ти го. Добре. Ама, е, яко, бе. Да питам нещо, искам. А, чакай да не излезам така с тя чех. Да, да, тя сега ще оправиш. Какво става? Какво става нещо? Е, да, да, от там ще отива на там. Че тук е много хора на работа. Това не е проблем. Тя ти сега ставам, бе. Да, да, тък му се поръсъниш малко. Не знам как те питам. Да си пошива цигари? Не. А, не. Що? Защото намерихме една кутия. От твоите? Къде? Долу под вратата. До вратата? Да, аз там я бях оставила. Сигурна ли си? Да, там я бях оставила. Нарочно, защото им казах. Ето само към коя камера. Към продукцията хора, не е нарочно, ма намерих още едни цигари. Елате да ги вземете. Да е чест на играта. Елате да вземете цигарите. Ето къде ви ги оставяме. Так. А пуши ли цигара от нея? Не, не съм въобще. А, въобще не съм. Защото липсва на. Е, може би съм я пушила преди това, ама не съм я пушила. Ага. Кога преди това?
преди да вляза. Ама ти сега каза ли на камерите? Да, казах им. Дай да им кажем пак. Да. Кога си пошила? Не, да вляза, вътре, не, въобще не е в къщата, не. Ага. Последно с вас, да, що? Абсолютно убедена. Абсолютно 100. На 100%. Не, според мен си пушила. Не съм пушила тук, не. Не си е кашерала с нощи да пушиш? Не, разбира се. Сигурно ли си? Не съм кашерала, не. Абсолютно убедена. Абсолютно убедена, в който искаш, това ще закъвна. Има камери, тези хората ще видят. Ама, защото я нямаше вчера. Там. Къде, бе? Долу по вратата. Да, днеска сутринта я пуснах. Значи ти пушила? Не, да, не съм пушила, не съм отварила. Каква е лойката? Не съм отварила кутия. А, тя е отворена, има минуса на цигара. Да. Кутията не я бях отворила въобще да видя какво има вътре. Няма на там. Да, да, да. Е, добре, не си ли дръпнала една цигара през нощта? Не, поне не една дръпка. Не, не, не съм. Наистина не съм съвсем сериозно. Ма, защото, да. Защото аз знам, че само ти ги пушиш тия цигари. Смисъл... Аз ги пуша, те са мои. И ти мой не съм дръпнала. Е, къде да отишла тази цигара, бе? Тя кучета е пред, много преди да вляза. Аз съм се открила някъде. Съвсем сериозно ти казвам, както открих в якето оня път. Да, да. Има втора кутия, разбирате ли? Въпросът е, че вчера нямаше там, а ти си я сложил сутринта. Да. Днеска сутринта. Не мога ли си да паля опрена цигара? Да. Не съм пушила. Ей, заклевам се в майка ми. Да умре. Ао, не, значи не е пушила, брат. Заклевам се в майка ми. Аз си вирам, аз не мога да е тако. Еми, хубаво, дай ще е тако. Добре, ще връщаме тогава. Да, връщам се. Сигурно ли си, че не си пушила тогава? Да, сигурно съм, върнете. Аз нарочно оставих там, даже сутринта съм им казала. Хора, така тя е на Ивка, обаче тя не е пушила момичето. Тя си е най-на кутията на момиченцето, обаче тя не е пушила цигари. 100% съм сигурен, че не е пушила. Аз още първи път, като ми каза, че не, знах, че не. Но... Добре, няма значение. Дайте, няма значение. Дайте, няма, това. Няма значение. Няма. Айде бей. Добре, хайде. Няма страшно, сори. Да ви я връщам и да си я взимате и така. Дайте тая кутия да оставяме там на това. Не, не, ние сте за друго. Добре. Не, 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 това е. Това е. Това е. Просто не пошу, те си изкарали врата, за да я питам и тя да, как да си призна, че да приема нещо, което не е. Не, ще изкараме някой друг да питаме. Не, не, не. Слушай ме, казаха да намерим човека, на който е тая кутия. Да, наивка е. Тя каза, че не, че тя лично е оставила, братле. Тя няма как, те имат. Смисъл, те чука, че не е тя. Че не е пошила. Дай ще върна, бе. Айде, не върна. Това не беше варианта. Ема, сега какво? Ей, връщаме и това е. И почвам старата схема. Да, да. По старата схема. Ей, брат, тя поне работеше. А та пазете за кле. Не, бе, тя се, братле, още там, като ми каза, не, знаех, че не е тя, брат. В смисъл, че не е пошила. Просто те са взели едната цигара, за да мога да я разпитаме. Аз съм сигурен, че още не пушила. Да накараме. Тя не може да си признае това нещо. Той не ни е казал да я накараме да си признае, че е пушила. Ама намерим на кой е кутията? Да. На кой тако? Ние накарахме да си признае, тя каза, че е нейна. Ми да. Успяхме? Аз съм въпрос. Ами да, аз не знам, защо искаш да... Ти си мислиш, че трябва да признае, че е пушила. Да. Ами как да си признае, като не е? Ще да ходим да викам още народ, един бъде. Не, бе, то няма смисъл, защото как да каже някой, че е пошил, като той не е негова кутията даже. Все едно да намерят твоите кутия цигари и да ме питат мен аз дали съм пошил да ти кажа да. Смятаме се, че мисията е успешна, тя си призна, че си е най-на кутията. Де ли да ме мрежда на кола? Дори отрече, тя той си. Дайте ми я тая кутия и двамата. Що? Веднага. Що бе? Веднага ми дайте кутията. Що бе? Веднага ми дай кутията. Къде ще кочна? Дай ми кутията. Дали хваща хубаво тук ти? Значи, другия път не искам да се съмняте още в мене. Ма то ние не сме се съмняли, то просто имаше... Не, ти перси. Не тогава. Ще ме задавате малко въпроси. Тя също ли се разсреди нас? Не, няма какво ви върнаме вече. Да, бе, няма какво да ви върнем. Майка ти си. Ивче, о, стана ли проблем? Не. Защото ние не сме реално пушили от тези цигари. Никой не е пушил от тези цигари. Нали?
Аз не искам да правя интриги. И не ми се прати, не ми се занимава с такива работи. Честно ти кажа. Аз просто ги видях на земята и ги дадох на Перси. И му казах да говори просто с продукцията. Аз съм говорила с продукцията и те бяха под това. Ама силно нещо са ги бутнали, като са влизали и са влезнали. Най-вероятно с вратата, да. Еми аз заради това просто изкарах всички от куфара. Ма това каква драма стана? Какво? Няма драма. Няма. А ти искам на камера да видиш, че не са злоупотребявали ли какво? Естествено. Аз съм злоупотребявал, никой не е злоупотребявал. Дай да си извини бе поне Ливка. Не. Е, как бързай, не бързай. За кой да бързай? Ма тя не е пушила цигари. Ние обвинихме, че е пушила. Да. Еми това не е редно, не загрешили сме, брато. Така е, не бързай. Трябва да си извиниш според мен, това е най-нормалното нещо. Тя не мали сърди. Нямахме избор. Айде. Айде. Е, какво ще кажа, че беше мисли? Не, няма да казваме нищо. Ей, за какво тогава? Какво да си извиниме, за какво? Не ме да си извиняваме, ще питаме как си, какво става? Да, ти от ли си, брат, седай тук. Няма смисъл да лизаме въобще. Какъв е, брат, според мен, тя има мисли, брато. Спокойно. Ми е малко съмнителна. Какво стана, бивка? Що запали така? Идвам да се извиня, че запалих така, но много мраза някой да му обвинява в нещо, където не съм правил. Ма не, ти като каза ми това е. То, и ние се извиняваме за съмнението. Просто... Просто ме такова, защото аз с много бързо се превързвам към хората и такова и... Но се за някой, като ми няма доверие. Не, ние нямаше как да знаем на кой тако ти е. Естествено, да. Твоите морати, е, знаете, че пуша... Ти даже ми оказа, че имаш цигари. Естествено, да. Не, сега преробих целия багаж, дали няма нещо, да не стане пак, защото ще нагубят всички. Което пък са на фона на тия кредити, няма смисъл. Мале как запали хора, но съжалявам, аз много не, то така, не, то това е нормална реакция, аз забях ще е реагирам така. Вини, че си пушила цигара при положение, че знаеш, че биха ни губили за това нещо да запалиш. А мен много ми се пуши. Той на вас ли се пуши? Със сигурност, абсолютно. Той, аз знам, че няма запали с цигара. Ние много време се чудихме тая кутия за какво е там. И защо е 19, да. Аз се останах, знаете ли какво става? Намираме сутринта в едната ми от турбите. Викам, че ще оставя, показах я на камерата, казах им, че путах им под вратата. Де, това е бялата тук, вдясно. Да. И явно те, като са влизали, са бутали кутията напред и Рон си намерил. Всъщност я намери Леонор, даде ми я на мен, аз ходих да я скрием, мислих, че оставя нарочно там. След това вече почнах си много да се съмнявам, защото липсваше една цигара. Да. И не, че е била някаква стара, да. Не, и те просто те питах. Да. Ай, няма и се стариш, той е за съвсем друго нещо. Не се стария, затова ви се дойдох да си извиня, защото от кой. Не сме искали да направим нищо, не сме насочено смисъл. Просто търсихме човека. Съвсем търсихме човека, да, това е. И той е... От тия цигари вкъщи не е пушен. Много мраза на справедливостта и затова подпалих така между другото. Скарахме се доста сериозно днеска. Три пъти ме пита, но и също нещо и ти вика, да бе, как да не си пушим. Не, това не е. Това е три пъти. Като кажеш нещо, означава някой, който има доверие, ще кажа да, така, ама пък ние се познаваме от 6 дена, няма как да ми има доверие. На кой е тази кутия цигари? Ние това го намерихме. Не обичам някой да ме обвинява, което нищо не съм направила. Ако съм си направила, ще си кажа. Не съм от тия хора, където ги е срам да си признават грешките и смятам, че това ни прави хора. Когато хората грешат, трябва да имат топките да си понасят последствията. Аз не съм момиче без топки. Гергиов ден. Денят на храбростта. Един от най-ценните празници през годината, в който един от обичаите е ритуалното жертване на агне. За сготвянето му обаче са им нужни още продукти, които трябва да си заслужат. Така, понеже не са много такива главичките, главичките ще ги направим на... Е така... А това не са ли яде и зеленото? Яде са, аз ще ги направя на такива. Ох, че вкусно мириш, искам да го изям. Просто да има за всеки го и побелишко, разбираш, що ни трябва да е насъсно. Репичките? Може да оставим сошче също. Да, бе, няма да ще го оставим много ясно. Ама то няма с кого да го тупим. Ако имаш и хляб, човек, това сошче е най-якото. Дайте да измислим нещо за хляб. Откажете на монитора, го правим за един хляб. Ще покажа циците за хляб. Един хляб. За два хляба. За два хляба, значи на цица по хляб. Айде ще покажа циците така. Две цици, два хляба. Това е топ оферта, не изпускайте. Не изпускайте и на всичкото отгоре имат пирсинг. Така че... Майко, две цици, значи, два пирсинга. Трябва да е типов. Две цици с пирсинг, примерно два хляба. И сега предизвикателството е прието. Мале, дано, мале, аз ще ударя гъза в тавана. Кога кажеш, ще направим за един хляб или два хляба? Дигам! Или колкото кажете?
Чакай да ги да направим. Приемете първо и джигам. Шагувам се. Айде, моля ви се. Моля. Я направи място. Извинявам. Хляб, моля за 1-2 хляба. Ще покажа цоците. Анджи много иска да си покажа циците. Да, и сега имам желание сега, да ги покажа. Сега е момента да се служи това нещо. Сега е момента за апартамента. Е, добре, дай да преговорим за, поне за хляб. И какво да направим? Много ще е вкусно. Давай, много е хубаво. Пробва ли го? Супер, топ. Хубаво е. Мален. Малко хляб. Ей, сега един хляб да си отопим и соса, леле, топ. Какъв хубав сос има. Ви как губите едни цици? Айде, няма да светне този телевизор, де. Значи, кога искаме да светне, не светва, ама... Кога не искаме, светва. Ами мокрички са. Аз просто искам да го изваря, защото да спре да се готвиш вътре, топа, това и... Не искам да стане сухо. То няма да е, то е... Много лесно става сухо. А, честно, копиш. Всички в коло, остей го. Изкарай го. Не знам, пред мен го остей на топо. Всички в коло! Преди да продължат с готвенето на агнешкото, е време за първият мистери бокс през сезона. Се, спокойно. Отпусни се. Тихо, да, и лекичко. Спокойно. Така. О, мистери бокс. О, да. Дано да има хлебец вътре. Пак е комар, ти си. Да, ти си. Ще оправя нещата. Аз викам да се доверим на кумбата за тая игра и на него. Аз викам да изчакате. Ама това ще е срещу кредити. Това е като в матрицата спорна. Дали ще е срещу кредити? Да, 100% ще е срещу кредити. Ако е срещу кредити, не знам. Кумба може да се плаща с кредити това нещо. Може да са някакви много кофти предизвикателства. Не. Що му казаха, ако се съглас? Казаха, че ще е нещо. Добре, че шли в мистери бокс, ако струва да сто кредита. Айде, почнах. Аз мога да купим една кутия. Мисля, че червената има нещо хубаво. Сигурно едната ще е положителна, другата ще е отрицателна, едната ще е нищо. Може и трите са хубави, може и трите са лоши. Това е рулетка с три барабана, тие не върват много. Понеже всички сме хазартни личности и бихме искали да видим поне в една какво има. Така е, ама според мен лично в най-добрия вариант печелим, ако заложим две. Слушай, веса, топ. Защото ако едното е на минус, второто ще го избие минуса, брат. Абсолютно да. Да, а третото ще ни дигне двойка. Не се знаеш от третото да не закопа надолу. Ако не направя, ако грешиме, какво ще ни закопа? Еми не, взимаме, губиме 100 кредита. Добре, втори въпрос. Ама всяка е по 100. Може да има вътре. Това значи 300. Тоест 200, евентуално 200 кредита. По принцип, ако решиме да теглиме, на мен ми идва зелената, да знаете. И аз мисля, че зелената или червената? Зелената, да. Аз по принцип зелена. Така ми и идва. Кой да купуваме кутия и кой не е? Първо. За една кутия. За една, поне една. Да се пробваме късмета, ако го едем, ще го едем, ако не... Чакай! Какво? Драпни са! Иска да отвори червената кутия. Чайте сега. По принцип червеното може да е нещо хубаво, защото днес е деня на армията и може да е нещо червено. За червеното го слава. Червеното мисля, че ще е. Да, червеното ще е нещо хубаво. Днеска, слушайте защо червеното. Днеска Гергьов ден, коли са агне, кръв, едно друго. Мисля, че в червената кутия. Добре, аз съм за зеленото, но... Аз мисля червено. Има нещо теологическо в червеното, да. Айде, се тая червена. За другите това имаме ли някаква лойка да вкараме нещо? Нямаме. Добре, кой се чувства най-късметлия да отвори? Аз ще отвори. Кумба, те двамата. Това не има значение, да. Вчера съм дъпнал водка, табак, който е това цигари. Нека му да си хартия ще грам. Калък, ножица, хартия, раз, два, три. Айде да, Веси, бе, един път и Веси да участва. Да. Веси, искаш ли да отвориш кутията? Аре, Веси. Бавно, отваряш и държиш. Нека да се помолим. Айде, моля ви, на кой ще се молите? И честити ме ден още един път на Гош и на Габи. Честити ме ден. Фото стане, давай. Бавно отваряй, бавно. Обаче, здравей, че имам някакъв страх в мен. Няма страшно. Гледай направо. Аз ти гарантирам, че скуша наред. Гледай направо и гледай по нашата ръкция. Айде, отваряме. Той е лист. Лището отварям. Към нас го обърни ни да почвам. Остави кутията. Остави, да. Мале, дано да не е нещо на минус. Майко. Не е на минус. Хляб. Печал, бе. Готови ли сме? Да. Кутия с мини кекчета. Добре! Yeah! Добре! Yeah!
Имаме десерт! Браво! Браво! Това е! Благодаря! Няма да рискуваме повече. Сигурни ли сте? Защо бе, няма да има нещо хубаво? Няма да рискуваме. Още една поне. Още една. Дайте да се договорим. Така, как печели аз от казино? Казиното познавам. Как печели аз от казино? Когато спечелиш от казино, трябва да го е да си заминеш. Толкова! Затваряме. Ами ако има хляб или цигари... Ами ако има 500 минус... Айде стигаме, добре. Бе, не бе, днеска е празник, бе, няма да ни са от минуси, бе. Айде, 100 грам, кой е за 100 грам? Да, аз съм за зеленото. Зеленото, бе. Зелено. Днеска е празник. Риз печели риз, губи. Да, риз печели риз, губи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Мажоритарен вод печели. Отваряйте зеленото. Аз също съм против да отварям втора кутия, няма проблем. Мнозинството печели, не е мнозинството, нищо не се опаквам. Аз ако не я отворя всеки момент, че получа някой инфаркт, давайте. Отваряй. Бавно. Късмет. Давай. Не, моля се, не отваряй бавно. Мале. Всичко ще е точно. А? Голямо лище. Тук е печал. Трима от вас могат да изпушат тези три цигари, но вие трябва да изберете... Добре, пушете. Айде бе, айде, дай му една прегната! Печелишо е! Само да ви кажа, току-що си купихме за 100 кредита три цигари. Да, така е, да спорен факт. Да. Имаме вече, само да ви кажа, 3100 кредита. Голема работа. Байде бе, нали не погубим 500, всичко е наред. Ма да, ма губим по 100 на кутия. Сега ще питате за синята кутия. Добре, дайте да отваряме и синята тогава. Аре да отваряме и синята. Айде да отваряме, ще гадуваме. Кой е за синята? Аре, кой е за синята? Аз съм за синята. Аре, кой е за синята? Като на машинките, да ги закръглим. Дайте, ще гадуваме, ще гадуваме. Аре, отварям. Гласуваме за синята, отварям. Аз ще отворя най-големия път. Аз ще отворя. Да! Ще гладуваме много, аз ви го казвам. Ама той като казиното, почва ще няма спиране. Трябваше да спрем на първата, аз ви го казвам. Много е късичко, аз ви го казвам. Ей! И аз стана лото! Останахме с 2900. Повече от половината е. Бъдете готови за... фастинг. Не, не сме за фастинг, бе. Малко по-малко ще не върши. Абе, ние ще ги върваме, бе, спокоя, бе. Това е от лакомия. Аз ви кажа, ще трябва да спрем на първата, аз това никъде не стигнах. Не, ти беше за синята. Ти искаш синята да вземе, бе? Искаш. Кой да пуши? Кой му се пуши много? На вас тримата. А ние не можем ли да си ги делим? Не можем. На вас тримата ви се пуши. Най-често камък, ловица, хартия, ако питате мене. Аз мисля, Перси, Кумбата и още не знам. Най-често камък, ловица, хартия. Пушете се. Защото те най-много настояват за цигара. Чакай. Не е честно, дайте камък, ловица, хартия. Чакай, аз се разберем. Кой ни се пуши много от това? Айде, които ще пушат. Не, защото нещо стана. Които ще пушат. Кумбак, ела. Който му се пуши много да дойдам. Не бе, той бате, какво да се бори за това? Той аз ми... Да, няма смисъл. Дали, че пушаме две дръпки. Да, най-честно бе, ела бе, стига. Добре бе. Айде, Нори, не, няма ли? Добре. Добро си? Ай, за какво? То на вас ли се пуши, вие трябва да си... Ние само... Хубава е разделеция, айде. А то само трябва да може. Айде, давай. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Ето. Сори, Кумба. Някой от вас скрит сигара, да? Аз си я дам. Вземете ме. Ама ние не мога да я разделим. Който иска да взима два двете, аз си я дам. Да, само един човек, обаче трима човека мога да изпочат. Не, сигурни сте. Питам и пак. Е, не може. Или аз трябва да пуша ли тя? Еми, това мога да направя аз. Не, по-добре се изпуши ти. Сигурни сте? Е, да. Окей. За играта ли ти станете? Аз знаех, че в сината ще е минус. И с това се опитах да кажа няколко пъти, ама то вас въхвана еуфорията. Ама зелента си, аз я усещах, че има нещо. Да, ама пак тъпо, защото поне да беше една кутия цигари, то три цигари. Да, то три цигари е много тъпо за 100 кредита, наистина. Пак има логика сега, че минус 400 кредита. Пак кутия кекшата да е позитив. Трите цигари да са среда. Ние това го разбрахме. Идеята е, че ти не се чувстваш, че си на плюс, след като имаш кутия с кекчета. Да. Ама на тебе, ако много ти се пуша, аз ще кажа на вожда да ти даде на тебе. Ще си пушат. Споко. Прекалено много бях се развълнувала, след като видях, че сме спечелили цигари. И просто... После ми стана някакво такова гадно, ядосах се. Защото
това си ми е навик на мене. Аз имам нужда, нали, от това нещо. След отварянето на първата трябваше наистина да спрем. 100 кредита за 3 цигари просто беше абсурдно. Ами не мисля, че заслужаваше, но пък защо, не знам, не мисля, че заслужаваше, но просто искахме да видим реално, да се убедим и да си блъскаме главата. 3 цигари, кекшетата, не беше договор, прецакахте ни, нормално, това беше идеята. Постъпихме малко безотговорно тази вечер, но естествено няма как само един човек, нали, то е общо за цялата група. За Мистери Бокса смятам, че една част от хората не се изслушаха, както и аз не можах да си израза мнение, защото всички почват да викат, да крещат. И така, и стана каквото стана, можеш и по-зле да е. Такова е. Не се жегле. Не е лошо, не е лошо, не е всичко, това е топ. Така е трябва да стане, хора. Той не означава нищо, хора. Има мисии, все някаква мисия мога да ни дадат, някаква задача да спечелим. Мисиите, да, обаче тази мисия не може да я сравниш с други мисии, защото човек, ние имаме някакви изградени навици, е много трудно да... Ама нали ти казах, ако мислиш така реалистично и ако имаш ясна преценка над мисиите, като ни дадат мисия или задача, ние сме по-на минус, отколкото преди да ни ги дадат, а те са за плюс. Какво стана? Не, ме, нищо, обсъждаме, нищо не е станало. Къде е станало? Айде, нищо, Айде, сядайте на маста. Трябваше да спрем се червената, но няма значение. Не, бе, брате, ако беха печеливши и трите... Искаш и аз да взема две вилици и да... Знаеш как пръска това? Е, няма проблем, аз съм... Разсипвай салата. Да разсипвам. Да, може да направим... Според мен е... Служи на масата чини. И служи чиния на масата. Да, всеки да си реши. Има място в тази чиния за салата, защото те мусото не е много. Ядосах се просто. Ядосах се, защото... И на ми ми се пуши, смисъл. Да, една цигара нищо няма да оправи, даже в момента са дразнен, че въобще пуша, разбираш ли? Че съм зависима от това нещо, ама издразни се просто на коментара. Дайте ги на мъжете, смисъл. Окей, да, те да. Също не издържат, но е, това не означава... защото тя не пуши и затова... Ама, слушай, това, че те са мъже и не издържат, ами извинявай, но това, че аз съм момиче, няма... Това не означава, че аз по-малко не издържам от тях. Значи на теб се пуши по-малко, отколкото на тях, ясно? Да. И аз това се ядосах и се ядосах, че един не го мислеха така, като примерно, добре, айде, като толкова смисъл, че мъжете повече ще се пуши, двама мъже да пушат и едно момиче да пуши поне. Да, ма те го предложиха, ама Гош ми казва, вземи от цигарата, нали ти я изпуши. Да. Обаче аз не пушаха, знам, че на тебе се пуши. Иначе му казах, че да. На тебе се пуши. Аз първо те цигари на мене са ми гадни, са ми много тежки. И другото, което е, аз ти видя, аз две цигари запазих и ние едната си разлихме трима човека, като аз пак пуших мъничко. Да не си ядоса, бе. Да. Виж, вземи цигарата, бе. Не, моля ти съм. Не, виж, земя. Не, не, да, не, пуши. Да, не, но сама. Виж, мене не ми се пуши толкова много. Земя. И се, и се усмихни, моля те. Не, виж, не моля ви се. Не, не искам. Ние не мога да я пушим. Моля те, земя, лично ще... Ти, айде. Моля те, бе. Добре, остави, айде. Няма да я пуша. Като малките деца се карам. Няма смисъл се ядосваш сега. Помислете още малко да знаете. Пуши сега, не се преснявай. Какво става? Нищо не. Говорим си. Ядоса за цигарките ли, какво? Не, не ми се коментира. Тя не е ядосна за цигарите, спокойно. Аз съм окей да се сменим, ако искаш. Не искам, не искам. Такива смени неща. Няма значение, не искам. Ако ми искам. Ами се дайте готова. Хапването. Стана ми доста тъпичко за Нори, за леката така кавга за цигарки. Цял ден нещо, някакви хора скарат за цигари, не го разбирам това нещо. Попитаме Гош дали искам. Предложи ми даже два пъти. Много мило ми стана, наистина. Благодаря, Гош. Обаче, вече бях се нагласила, че няма да пуша. Не исках, исках той да се наслади. Аз съм такава, че трябва ми просто малко време да...
и ще се наглася, че няма просто да си пуша, пък и даже се ядосах, че пуша от цялата тая работа, това, че се напрегнах за такова нещо, се ядосах даже, че пуша и че това ми е навик и че за такова нещо се ядосвам. Аз съм по-силен от зависимостта. Аз не съм зависим към цигарите. Аз съм достатъчно силен като човек, че да не поставям един никотин над себе си. Издразних се на Перси, на Марианов, просто защото аз и на Анче се издразних на нейното изказване, че те са мъже, дайте те да пушат. Това, че те са мъже, не означава, че аз като жена по-малко ми се пуши, примерно, и нямам толкова потребност от цигарите. Напротив, еднакво е и при всички. Попитах Нори за цигарата и помолих всички да играем на камък, ножица, хартия, за да е най-честно. В смисъл така, че има победители, ще има отпаднали, няма кой да, на кого да се сърди, няма чувства в тази игра. Те казаха, че не искат да играят, което си помислих, че са окей да не пушат. Така че не знам. Аз бях готов, после дойдох и предложих да я вземе. Тя каза, не искам, че е досадно за нещо друго. Не се замисляха дори за една секунда, нали, добре, има и момиче, примерно, момичета, аз и Рони, примерно, пушим. Има и момичета също, които им се пуши, колкото на нас. Поне малко да се замислят. Всички бяха просто, според мен, радостни, че сме спечелили такова нещо и не се замисляха грам. Време е за празничната трапеза, а продукцията ще изненада участниците, като им покаже мотивацията да са в къщата. Купърче с пари. Сега ще покажат парите, сигурно. Аз не съм... Това не е моята мотивация. Мен не ми е за 25 години. Мен не ми е за това. А като не вие, може да си ходите. Аз се радвам да ги взема, но не ми е там. Не ми е на живот и смърт. Моята мотивация беше да ви направя най-вкусно тагнеш, кое сте яли. Добре, бе, бако ти добра. Пускат ми нещо. 7 секундно видео. Дали ще ни пуснат? Аз съм Александра и влизам в къща. А, вижте ги, бе! Визитките показват. Само че аз, защо сме вътре? Чакай, я пак го пуснете. Ама айде сега всички да мълчим. Не, разбрахме визитката и им съм много сладка. За да ви размажа. Браво, така е. Мале, добре, че не показаха другото от пилона. Това психотака, внимайте. Аз съм Елеонор Петрова и влизам в къщата, за да спечеля. Ам си го казвам. Супер, ем това ключе, няма страшно. То всеки ме казва това, 100%. Ама чакайте, аз за това влизам. Тихо. Аз съм Габриел Брикова и влизам в къщата, за да науча някой на порядки и етикет. Това се случва. Да. Това ще предизвикам себе си, защото смятам, че един човек се изгражда като човек, когато излиза извън зоната си на комфорт. Браво! Браво, много мъдро. Вечеря с програма, така добре. Няма да се бъде да бъде. Тихо! Кратко, точно и ясно. Пиян на кучи пиян. Директно след... Аз съм Ивко Бебе и влизам в къщата за програма. Ще е по-шел спечели, защо не? И да спя гола, ли? Да, спя гола, вече не купят, добре. И тя наистина спи гола, Това си е мотивация. Аз съм Дидо Ди и влизам в къщата да им разкажа играта. Дичу, какво казах? Да разкажеш играта. Не, после направих нещо, не помня какво съм казал. Your mother is a murloc, да си знаете. Трябва да спечеля, защото съм най-добрата и съм най-харесана. Аз съм Вероника, влизам в къщата, да грабна голямата награда. Yes, най-доброто! Виж коя си сладка! Много. Е, колко лъжа камера. Влизам в къщата на инфлуенсерите, защото така. А между другото ми ще спечеля, по същото ми ще. Това е писано. Влизам в къщата на инфлуенсерите, за да спечеля, да предизвикам себе си и да накарам хората да ме опознаят и да ме обикнат. Това са. Браво. Ао, много си хубава. Много си готина. Влизам в къщата на инфлуенсерите, защото искам да спечеля и да покажа, че аз съм най-добрия.
Е, добре, добре, кадъра, ти нали се беше притеснил? Някой иска да честен мога. Това е много ясно, че всички ще се борим. Аз съм Персиан Петров и доста познат като Перси Арми и влизам в къщата на инфлуенсърите, за да ми изгонят коалиционно на първата седмица. Да ми изгонят на първата седмица. Коалиционно. Коалиционно? Да. Не, за малко ми изгоните ми другото. Верно е, на първия ден. На първия ден, да. Аз съм Кумата и влизам в къщата на инфлуенсърите сезон 2. Да си купа нов свитчър. Мачкаме и да ги убиваме. Айде нам ще! Абе, тия ни мотивират сега между другото, мотивират и много сериозно това. Аз съм Томас, нямам търпение да вляза в къщата на инфлуенсърите и да разкажа играта на Добре, така без проникнението. А пък тук мълчиш като пукала. Точно грубо е. Не може бе, това нещата се променят, бе. Нещата се променят, момче, да е точно. Смисъл. На всичките ли бяха? Да, на всички бяха. Да. Добре, моето не се е получил кринч. Мислех, че е ли много кринч, ще е много яко да бе. Не мога бъркам. Аз поне се върча на пилон. Аз бях на дискотека. Но аз много зле изглеждам. На дискотека? Аз бях на гзе преди там. Аз в моята визитка също съм казал, че е против. Анче, тя милата толкова добра душа. Да, добра душа. Що за кое? Ти той гледа Е, да, ма, сега, какво ти да си говорим, на мен ми е лепна такъв етикет, най-малко заради работата ми. Примерно. И пък имам и тук. Не, той е гей. Не, ние не ме. Не ме. Имаме гей, не. Себе бе. Да, имаме още трима. Аз, колегата и Кумбата. Факти. Визитките показаха ни ексклузивна част от визитките, където са показали всеки кой за какво се бори. Това, което горе-долу очаква да кажат, го казаха и беше доста яко. На Томас беше много, много странно, как го казвам, да той е да... Ще го видим. Добре. Визитките на останалите ми сториха малко по-скучни от моята. Издразни ма една визитка, не само мене и котето, но аз смятам, че с човека, за когото говоря, нали, въпросната визитка, смятам, че той има доста по-променено мнение за мен вече след като се опознахме и така нататък. Ами, когато пуснаха част от визитките, там чух едни думи, които малко така ме обидиха. Казването на Томас толкова ни беше окей, но това е било преди къщата, преди да влезе и да види самите хора, да ги опознае, така че аз му прощавам. Вали, не всички погледнаха към мен, както и към Анджел, обаче също време после, ама ние нали, си промениха мнението, което е малко такова... малко малумно. Мнението на човек се мени постоянно и не бих могъл да съдя някого, че е казал нещо преди 5 месеца, преди да е влязал тук, защото точно аз съм казал, че не съм фен нито на OnlyFans, нито на такъв тип жени, нито на такъв тип жени, сега не ме изкараш, че съм казал тип OnlyFans. Смисъла. На гейове не съм фен, на LGBTQ, MTQ обществото не съм фен, което е напълно мое право, но това не означава, че аз трябва да се скарам с Котарачето или с Анджи, поради просто причина, че не направят абсолютно нищо, за да ме провокират. Аз съм очаквал съвсем друго нещо от такъв тип хора, защото това виждам в интернет от тях и като цяло голяма част от тях са такива провокатори малко. Но тук не го виждам. И аз имам мнението, нормално. Всеки ден си го казвам и си използвам тези две специални думички, които използвах и по време на визитката. Напротив, намирам го за забавно. Малко съжалявам, че е по-трудничко да се скараш с някой в къщата. За сега всички се държат на ниво, но завесите ще паднат. Ми, визитките ми се стариха нормални. Някои по-груби, други не чак толкова, но според мен всеки си е казал това, което чувства. Те половината казах тотални клишета, естествено, което е напълно нормално. Ще сме да играеме, всеки иска да спечели някакво, да се лъжем. Лично на мен не ми е на живот и смърт, аз съм много състезателен като човек. Не мога да влезна в нагласа, че няма да спечеля, защото няма смисъл да влизам, нали? Ако не съм с така нагласа. Аз съм шампион, аз съм с нагласа на шампион, така че влизам с нагласа да спечеля. Нали, вече какво ще стане, това е друг въпрос, но не харесвам мръсните игри. Обичам който печели да печели с качество, а не с думопролни изпълнения. Не ме издразни, просто за мен това не е нормално да бъдеш така. Не ме издразни, защото няма какво да ме дразни. Мисля, нито съм едното, нито съм другото. Не, нито съм го приела по някакъв, просто... По никакъв начин не се чувствах неудобно, даже те се развеселих. Мнението за да бъдете хора ви се промени към добро. Че си уйора.
Ай сега как, е си лов човек, аз съм се смял толкова много вчера с нея. Не ми стана малко гадно, ама си се смяхме. Си се има чувство за хумор жената, аз просто има такива дебели хора, където ме дразнат. Ма то има и слаби хора, където ме дразнат. Така че то не е в килограмите. То си до човек, до характер и до възория най-вероятно. Пример. И знаехме участниците, като им показахме техните мотивации за влизане. Инфлуенсерите видяха, че някои не са такива, каквито се показват във визитките, но пък все пак се обидиха на изказванията, особено на това на Томас. Междувременно наближават номинации и всички вътре започват да се настройват за тях. Вижте как си представят предстоящото гласуване и дали Нори ще получи все пак бленуваната цигара. Ивка излезе за работен ангажимент, а Анджела може да си върши работата от къщата и се натъкна на интересна гледка, която иска да сподели с другите инфлуенсъри. Хора, аз не знам, аз още не съм приключила и трябва да се напия. Ако знаете какви неща ми пращат, какви неща ги... Ти пращат. Ти видя ли? Да. Още не имаш. Чакай, не влизай! Айде бе! Имам още работа. Е, трябва да сляз да се напия, защото гледам мъж как и... Смокачка. Моля! Питай я! Значи това статистически много. Почти всеки един мъж го е правил. Моля, чухте ли? Питай я, гледам мъж как е смокачка, аз се показах на нея. Да, но това статистически аз почти всеки един мъж го е правил. Аз трябва да отида да се напия на мене, тая чаша вино не ми стига. Наистина не ми стига. О, майко. Аз наистина съм потресена от това, какво се случва, аз наистина не знам какво да кажа. Какво става, беби? Нищо, искам да се напия, защото гледам мъж как е смокачка. Верно ли? За колко пари? Може да видим аз. За колко пари ти дай за тези? Ли сте пръх смокачка? Никога. Питам, защото... не знам, това Болеш, някой... Болеш за психолог! Не, някой да ми налее чаша вина. Ти си за лудница! Може ли ми, моля ви са, не е лесна. Сипам. Майко! Добре, колко пари ти дали за това нещо, бе? 400 долара. И да само гледаш. Ти си за лудница! Чакай, че направо ще... Аз не са трябва да се напия. Айде, пи. Пой ще си лафим. Пийте си ромашка кръв. Ами много често ме слагат в стереотипа като най-малкото, аз се занимавам с OnlyFans, изглеждам по този начин, провокативна съм, не си миря приказките много-много, но смятам, че след като ме попознаят хората, си променят рязко мнението за мен, защото аз наистина съм доста по-различна от това, което изглеждам. Аз искам към всички хора, които са в OnlyFans на Анджи, да кажа, трябваше да участвате в този сезон, нас не обижда за без пари. Ние за без пари намазахме, да. Какво? Нищо. А, дето ми видяхте OnlyFans? Не. Ей, да, и това. Аз не съм ти го виждал, аз не знам даже какво е това. Ако искаш, ще покажа. Верно, не знам какво е това. Всеки път слушам, ама не си... Все едно Facebook, ама за голи хора. Ама за секс. Да, само голи мачки, само голи мъже. Не ти ли писал тази голота, честно? Не те разръщава вече. Писнало ми, ама парите не ми писват. Де да знам. В смисъл, да бе, разбира се, че им писа. И аз имам психика, не го забравяйте, че и на мен ми се отразява това нещо по някакъв начин, но аз с годините съм се научила, понеже да аз пуша съм... трева. Да, първо най-важно да пуша трева, второ да го изолирам това нещо и да го затварям в себе си много дълбоко. Да, не е хубаво, но така съм преценила, че е най-добре да се съхраня самата аз, защото повярвайте ми, на мен ми се отразява това нещо. В смисъл, не е така. Ей, ти си човек, стига да видиш. В смисъл, и аз имам душа, и аз имам сърце. И то голямо сърце. Просто, да, просто го затварям много, много, много дълбоко в себе си. Анджи, ама да ти кажа нещо. Мисля, че имаш потенциал да изкарваш пари по по-прилични начини. Я не занимавай с глупости, ти си тръгнала вече, какво ще се връщаш? Давай. Ми така ли? Какво? Тя нали планира да си отвори агенция, така че като бъде им представила на други момичета, вече няма да го прави тя. Това е нещо готино, нали? Се правя агенция, освен това, аз се занимавам. Ви какво си мислите, че нямам друг бизнес ли? Аз имам магазин в мола. Ви знаете ли го това? Смисъл, не аз, аз и майка ми. Магазин в Grand Mall, Мола, Париж, срещу H&M, ти сигурно го знаеш магазина. Не чанти, бижута, ръкавици, шапки. Смисъл, не е само това. Мацо, ти ни показа циците си, показа ни OnlyFans си, всичко друго, секс играчките си и последно викаш, аз имам магазин в Мола.
Не е лично мой, но помагам на майка ми. Смисъл, това ми е идеята, че нали, не е сам това. Баща ми е починал. Баща ми никога нямаш да го приеме това нещо. Баща ми беше много сериозен човек във Варна по принцип. Той като цяло създал, България. Създал ти е някакви неща. Да, като цяло, когато той беше жив, аз не се занимах с тия неща и бях много така различен човек, но нали, в крайна сметка той никога нямаш да го приеме това нещо. Сигурно ще ме уби от бой. Той си ме биеш, както и майка ми много си ме тормозеше. Нали. Сигурно направо ще да измете тук цяла България с мене, гарантирам ви. Нали. Но майка ми много ме подкрепя, защото пък аз като цяло и с майка ми много не се съобразявам, защото аз имам много тежко минало с нея. Мнението ми може би малко се променя за Анджи, например. Аз си казах, че може би трябва да намери друг начин, по който да си изкарва парите. Би било доста по-достойно, но пък е мъжко момиче, което уважавам в нея. За момента изкарвам доста добри пари от OnlyFans. За този момент не бих работила нищо друго. Докато имам възможност, ще го правя и смятам, че както съм тръгнала да го правя за напред, няма да ми се налага да работя. Ами може би ще си направя собствен бизнес или аз даже си мисля за някакви нали, различни неща, които агенции и така нататък, които бих си отворила и направила. И да. Котарачето все още е огорчен от визитката на Томас и има нужда да го коментира с Веси и Анджела. Мене чак се издразних леко. Са ми наричате п***. Ами да ти кажа честно... Какво да ми кажеш честно, фу? Кома? Аз не се припознах в това изречение, но много често отварям смисъл. Го чувам как казва някакви поднятия за по-пълните хора. Не си ги слушам. Но не... Не... Виста, не се обидим това, но защото казвам, аз се влизам да развия п***сте к***. Какво значи п***сте к***? Сега, спокойно. Пай ти, манен шеха да ти стана, ти избивам. Абе, глупости. Ти не ме разбра, бе, човек. Защото мене също, какво си мислиш, че не знам, че говори за мене. Защото в случая е ясно, че к***та съм аз. Ама е малумно. Абе, глупости, не му обръща внимание. Между другото, той те харесва. Вижте, на всеки, бебе, на всеки визитката, на всеки визитката трябва да е провокативна. Моята визитка също е много провокативна. Да, моята е провокативна, тази спомена. Ами да, ами не му обръщай внимание, в смисъл не съм разбрала, не съм се изказвала правилно, извинявай. Колко да ме харесва, мило, да бъдем честни. Бебе, ви сте в една стая, в един отбор, харесва това. Всеки слага маски някога да харесва на хоро друг. Сига, бе. Пав ден, после ще измижда. Чай, че 5 часа не мога се нареда. О, не, аз моята цигара няма да я пуша, брат, ще я паза. Той ли? Ще я запазва. Само ти ще мога да пушиш, знаеш. Моля? Само ти ще можеш да я пушиш. Знам, би си дал на жените, защото ме ще се ядосани. Знам, бе, попитах ги, ма да не стане фал, защото нали, избрахме кои трима ще бъдат. Не, един човек трябва да изпуши. Мисля, не е проблем, ако ядеш някой. Въпросът е да не ядалим, да кажем аз и ти, срещ се. Трябва да сега го направим добре, брат. Сега момента го направим добре, викам. Аз се питах Нори, тя каза, че е изнервена за някакви други неща. Да, да. Може и да не така. А искаш ли там да може да не дразни тялото, някой пуши от тях? Не, бе, защото ми е тъп, брат, защото сме си отбори. Да, бе, малко. Искам на всеки му е готино. А, няма как, така е в играта. Елеонор продължава да се чувства зле за ситуацията с цигарите, а Дидо не пропуска възможността да я успокои и да насочи мисленето на хората към предстоящите номинации. Добре ли се, Норче? Да, дойдох малко. Ще играем на тинджера? А, не. Хайде, не се играем на мене. Що? Вчера беше колко ти... Що? Ти знаеш какво фан беше? За ко? Да, ми шутс не. Какво ще правиш са? Те гледат мач другите дома, това някакво правиш. Хайде, хайде, да играем, забавляваме. Ти нещо остава нещо, май? Да, просто е доста. Кой е това натовар? Какво стана? Ами, то няма смисъл вече, аз съм мислих с ситуация. Не, кажи, ще стане по-леко като си кажеш просто, смисъл. Не за цигарите. Ай, пушите са, не? Да, ама то една цигара няма и без тук. Ма какво ти е, нали? Прещо не за от Гошка ти е дали, той е супер печен, той може... Да, знам, това е много мило, защото... Да пуши, аз пак ти казвам една цигара. Ма той не му се пуши, той ти да... пак ще стане по-добре, ще си настроението. Знам. Не, виж като някой ти дава така и такива неща и ти го виждаш лъчезарно, ти го дава, не е да каже, ай земя да гаря на ръзо, виждаш да се прави. Да, знам. Не ми стана милючко, ама... Сега се пуши, това е.
То днес е много приятен и хубав ден, ама да, не духа, утре идея с няма за кой ще гласувам за номинация. Много е сложно. Грам не знам за кое. Ако са двама, ще ме отива. Пак за двама абсурд не знам за кое. Аз ще гласувам за някакви мега тъпки причини. Това мен никой не ме е здразнен още. Аз то минавам просто. Първе, кой ще е? Интересно. Аз предполагам кой ще изгонят всички. Кой да е тъпичко, защото не го заслужава момичето. А... не знам. Не е толкова лошо момичето. Не, не. Защо не е? Даже аз тук тя нали в нашата. Опознал съм. Аз също просто ще таргета. Да си кажа и така нататък. Умна, аз се лафи доста с нея. Доста е готина едната. В смисъл, наистина не е лошо момиче никак. Да. Просто малко бавно се открива на хората това. И аз си мисля, че ако стане повече време, ще се открие повече. Ама... тежко е на път. Ама ако трябва да стори да се гласува, идея си няма. Аз няма да гласувам за нея, най-вероятно, защото няма някак да се гласувам за отбора за сега. И става много трудно. Да, не си много трудно. Макар че за отбора може да си гласуваш, някой да дразни без проблем, в смисъл нищо не означава. Да. Те игрите са балансирани. Тяхната игра с сините, между другото, 4-те човека беше по-лесна със сигурност, отколкото 5-те човека. Ти знаеш как ги строявах това веси и това, как да го правя там, правихме упражнения преди да почнем. Да, да. Ама че това ти харесва на тебе, че... Да, доставяме удоволствие игрите, сигурно си аз. Не, говоря ти, че малко насекваш такова и настрояваш. Виж, аз не искам да съм лидер, ма никой като ни завяжа. Някой път прекаляваш. Знам. Обаче, е, сега долу за кутиите, не бях ли прав, че не трябваше да вземем други кутии? Аз пък исках да ме чуете мене, че сината си знаеш, че не е... Не е хубава. Обаче... Що не си? Звукай, кажа го, няма да отваряме сината. Ами не мога да го правя, човек. Трябва да можеш, не сме отбор. Аз го казвам, обаче като всички се надвикват, аз не мога е така, нали? Има малко надвикване, много хора сме. Като намалее, малко ще е по-лесно. Единственото, което може да набутне като номинация, от камбур. Но пък ако някой е толкова глобен в играта, няма да ме номинира, защото аз не съм силен играч. Ама аз не знам дали това е оправдание и той е силен играч, не го искам тук. Но със сигурност ще трябва да има допълнение. Но пък Дидо е имунизиран. Много ме преснява този час. Утре ще е тежък ден, със сигурност. Е, утре номинации. Много рече, не знам за кой да номинирам. Нямам кой да номинирам буквално. Не знам с какъв причин ще намерям дошли някакъв. И аз също. Ами тук, Рачево е по-скоро кой с най-малко си общото спорно на тия номинации. Скоро най-малко си е вайбно и нещо такова. Аз не му дам друг довод. В смисъл, аз от началото само това. Аз почти всички съм си лафил, но не знам. С тебе бая. С него бая. Не знам. Със всеки, да. Да, аз трябва да съм себе, ама все пак трябва да дам някой, което е тегал. Да. Не, аз ще гледам и на база игри, на обстановка и всичко. А то е съвкупно с кой ти е приятно да живееш, да, всичко, да, човек. Да. Кой е мислил разумно за някои неща, кой е забавен. Много неща, да, има много човек. То не може да кажеш едно нещо. И то гледаш, че играта е някаква, особено тия битки са един път на седмица, толкова. Дори не са на база битки няма да стане, по-скоро на база комуникация. На база комуникация, да. Момчета, няма ли да играем? Ще играме сега малко, да, малко дишаме въздух. Добре. И сега си за мен. Добре. И аз предпочитам, изобщо не ме интересува, защото да ми е приятно да живея тук един месец, колкото да се достави да... Ето и да съм. Също, да. Това е най-важно за мен. Защото битките, човек, ти ги видя? Да, някой път моята, който е да. Добре, добър съм първо на битки. Той е също много добър на битки. Видях какви са битките, човек. Не, момчета, вие за мен сте двамата най-силни като индивидуални играчи. За битките. Аз това съм казал и на другите. Не, честно, мое мнение. Ти си мега сериозен. Човек, ти си сериозен. Да, така, да, да. На такива... Издържливо сразу, че ще пръснеш. Не, там сигурност, да. Обаче, като е тим отборно, е много по-различна играта. Дори на... Ще трябва да изградиш стратегия да поставиш правилния човек на правилното място. Да, точно, да. Не знам, стигнали с до номинации. Тега въобще е утре, защото още сме приятели всеки със всеки и след първите номинации... Е, но то няма и гледа, смисъл няма с... О, всеки ще знае кой е загонирал за всеки, те ще кажат. Ще кажат ли? Да. Аз по-скоро към жена се ориентирам. Аз съм ориентирал към две жени, сигурно. То попитим. Ако искаме да останем възможно най-дълго, една мъжка коалиция би била най... Да, аз съм на това принцип, че мъжката коалиция... Всичките реалити предавания, които съм гледал, мъжките коалиции, ако се държат за рано, винаги те изкарват. Да, така е, да.
И сега, ако успеем да го направим... Да, аз съм за, аз съм за. Това коментираме сега с него, че една мъжка коалиция винаги в всяко реалите... Ма поне да решава накрая какво става с тази човек. Да, да, така. Смисъл, аз мисля, че всички мъже имаме равен шанс на някаква битка едно в едно. Така е, така е. Смисъл, ти си в пъти по-издръжлив от мене. Аз може да се сети за някой нещо друго. Смисъл, толкова е относително. Това е много относително. Това е само UFC, брат. Да кажем, един мога бие... Баланса, брат, ти видям ръка. Да. Това аз не вярвам, че спечелих филм, той също е, може да се окаже си да някой игра. Котрач, той е интересен играч. Е, сега ще вижте как ще отпадат хора, на, ако има седмица на страха пак. Аз ме много приятел с всички тук, затова ме най-кофти утре. Аз нямам причини да номинирам никой в момента, човек. Да. Единственото е малко ми е Анджи. Това е, защото ми седя лук. Това ще ми е причината, сериозно ви казвам. Буквално. Да, да. Кой да номинирам? Няма. Аз съм сфронтирал към две жени, аз си казвам, че да. Габата е едната. Да. Десето да. Си гледа. Да, да. Добре, това е хубаво, че го обслужа. Аз си казвам, това са моите номинации. Само не знам настроенията на другите момчета, какви са. Дали са подобни. Ами аз знам на Норито, че Габито. Габито ще е най-вероятно тази. Да, ма трябва да се да. Не знам. Когато обсъждаме какво правим, не знам. Аз между другото изобщо не исках да печеля първата игра. Само да ви кажа. Брат, не питам. Не сте, не като смисъл, да... MVP-то, аз играх за победа. Много ясно. Е, баш предвид преди MVP-то играта искаш. Не, не, отборната иска да я печелим. Ама ако бяхме втори шах, може би съм по-спокоен, защото няма то, да изглеждам си, аз не искам да... MVP-то ти ще падне сега утре. MVP-то ти е само за тази номинация. Да. То по принцип не ти трябваше, но... Да, не ми трябваше, ама сигурност. Винаги е по-добре с почувството. Не, плюс си, брат, сигурност. Плюс е, не знам настроенията на Перси, но Перси ми е приятел, чуваш, ама аз него изобщо нищо не сме коментирали, той си вайбна с Кумбата и с Митко и тя са си тройката доста... Не, аз с тях си вайбвам, но... Аз ще направя един разговор с тях. Да. По принцип, за да може да знаем. Не, в принцип, ако се обедим, ще е супер всичките мъже. Не, ще е добре, защото и жените, те ще са номинират помежду си човек. Това са жените, се разбира много, да. Аз разбирам, не съм приятели. Особено там тия Норчето, Рончето са ми супер приятели. Аз мисля, че от нашия отбор Норчето е топ. Останалите ще изгорят първи. Не знам. То това е кофтето, че утре няма за кой. Просто. А то най-вероятно ще трябва да се гласува за двама. Да, двама трябва да се дам. Затова е. Ме сами чуни с на това си коментирахме дали ще са face to face или ще са в клюкарни към нацията. Просто клюкарни почне ги покажат. Няма как face to face, защото аз като ти го кажа, ти може да спринеш нагам не е това, аз ще го съм ти. Да. Това чорапче да е на някой от вас? Оф, не, не има. Има още един чиф долу между другото. Не знам. За такива събрани. Поправите бе. Лафем си мъжката е така малко. За живота. И за жени. Ай, може ли аз не се правя? Мале, много малко остана, бе, хора. Пак от 72, пак изпаднах. Ти само 2 часа са ни махнали. Точно е много. Всичко друго си е минало. Аз се надявам да игра. Истински се надявам. Че не е номинации. Един човек е четив или двама? Най-лошото, да, което си мисля, че може с двама да са. Миналата година номинации. Защо двама да стръгнат ли? Ми сигурно може и по двама да гласуват. Дано да е един. Миналата година. За тия били косми, бе. Не, май един човек трябва да изтръгне. Принципно е един, да. Миналата година много се караха на номинациите. Не, не за двама човека, които да се тръгнат, а за двама човека, които да номинираш. А карали са номинациите, що? Миналата година много се караха. Като минат номинациите, почваха едни... Ами и то, какво е? Сега има хора, виж, мен всички са ми адски сладки, но имат хора, с които по-бих живея, с хора, които по-бих. Да, точно. Крайна сметка, това е игра, няма какво да се сърдим. Да, абсолютно. И просто. Не знам, аз не мисля, че след това трябва някой да се сърди, че някой го номинира или нещо такова. Това, както ти казваш, това е игра. Аз няма да се сърда. Да. И аз няма да се сърда. Ма имайте късмета да ме номинират. Да. Нали, така си казвам. Това чорапче да случайно е на някой от вас? Не. На мен ще ми е най-трудно да си... Някой от момчетата по-скоро. Питах ли, казаха, че не е тях. Така ли? Чорапа е малко. Я питам, че е мъжки. Питах я. Аз нямам черни чорапи. Аз имам, а ти са изчистени. Аз нямам черни. Аз там съм с бели чорапи. Аз първо ще ме я да страна номинация, защото според мен мога да покажа от себе си много и това ще е. А не да си тръгна от игра. После няма да ме я, ако си тръгна от игра. Да, защото си знаеш, аз съм провалила. Съм паднала, съм провалила с. Ема това значи, че сте провалил тук в... Или си прекалено силен играч. Да. Едно по-скоро ще се провалил. Да, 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 да. Ама не знам дали ще се тук, като се тръгнеш, може и да си силен играч нарочно. Защото си силен да те махнат.
защото нали се, че някой... Аз, примерно, няма да игра с стратегия. А вече имате ли готови? Да. Ами аз един, да, имам. Един човек имам. И аз. Ей, аз един имам. И аз един. Не, аз имам двама. Не, аз втори нямам. Как двама? Ами двама, в смисъл, не защото нещо лошо са ми направили, просто... И аз, при мен, между другото, не е стратегия, аз просто не знам как стратегически. А и за мен всичкото и победата и това е много голям късмет и е много... Как го мислям? Много е... Искам да довърши си, ще ти кажа нещо. Да, много е... Не е точно до умение или до такова. Просто е до късмет, според мен. И до късмет, и до да. Искам да ти кажа, че миналия сезон тези, които бяха най-големите стратези, се тръгнаха. Тръгнаха си. Да. Така че, какво ти ама то е трудно да имаш стратегия. Ама какво значи стратегия? Аз лично нямам никаква стратегия. Виж, аз знаеш ли какво? Трудно е, знаеш ли, защото... Човек как би живяла с някой така. Да. Трудно е, защото преди ти, примерно, идваш на гласа, аз сега и това, и това, и това ще направя. Обаче идваш и всички, примерно, са ти приятели, както е сега аз сме тук. Да, симпатияги всички. И изведнъж стратегията ти не можеш да си я направиш, защото не ти дава сърце, ако имаш. Да. Ако си човечен. Аз лично по това, което бих живяла с някой повече, бих живяла по-малко с някой. Това е единствената ми стратегия. И смятам, че на битките всички сме абсолютно равни. На мен силната страна мисля, че ми е физическите, баланса, защото аз съм гимнастичка си пък. Да. Това е. Тези... Ние сме везни, как аз сме баланс. Да. Тези... не съм сигурна. Ти... Аз за тебе не мога да кажа, защото нали, не съм те виждала още в каза светлина, ама според мен ти имаш и в логическите игри сила. Да. Аз не съм сигурна дали имам там. Аз, виж сега, не мога да... Аз не мога да кажа, защото не съм те виждала просто така. Аз пък не мога да кажа, защото... Аз не съм сигурна. Винаги за мен, моето мнение за себе си, не мога да си го кажа. В смисъл, не че не мога да си го кажа, ами ти аз... Ти се подценяваш. Да. Ей, аз съм така със себе си. Аз мога да говоря за другите, но... Аз винаги много се съмнявам в мене си. Така че аз съм същата, така че може да съм добра, може да не съм същата. Да. Продукцията предупреди участниците да не говорят за екипа по време на престоя си в къщата. И на някои все още им е трудно да спазват това правило. Е, дамата гледат минутите, гледат час. Пишат някакъв час и после връщат сауна, ако има нещо. Но той е само един човек, който ни слуша. Ей, виж, Ренгър, че това да е, там имаше един човек, къде ни слуша сам. Само той. Според мен трябва да са поне двама човек. Кога? Пак. Добре, как взгледна. Научих един урок за себе. Ей, 2850. Кога го каза... Ей, казах ли го? Амен? Стига бе, брат. Ей, няма говоря нищо. Ела, виж. Тъпа рано. Нищо няма да кажа. Кумби, славе! Значи... На мисията с слугите, той беше човека с най-много глоби. В момента пак. За него още много в гърба, продължавай. Ама ние без да искаме. Той е. И аз. Не, много ми трудно, просто се случи. Не знам, на всички им е много оптимистично за бъдещата седмица. Ама ще видиш, че на практика няма да бъде толкова оптимистично. Има още два дена, те може да станат още глоби. Ама чакай, да, то ще станат още глоби. Ма ти не можеш да разчиташ, че постоянно продуктата ще ни дава шанс да си върнем кредит. Не можеш да разчиташ на това. Не можеш. Защото виждаш колко ни е стегнат газа. Аз, половината хора не знаят, че играем всъщност. Другата седмица ще си има гладни. Другата седмица, да. Много тежко става. В смисъл ще бъде. Аз защо мислите, че казах, че не трябва да се гласува? Аз да бъда честен с тебе, Рони. После да като се излъд... Да. Аз не бях принципно за. За кое? За спасяването на мен... това. Аман.
И защото после не искам да се разсър, защото аз тебе много те уважавам. Ама не, аз самата не бях за. За мен това беше по-правилното решение и решението, което беше за доброто на целия отбор. Не, реално бяха го измислили добре. Но това, което и мен ме замисли, е дали ще можем ние да сме достатъчно отговорни да не правим грешки. Не, всичко тук има цел. Не, за мен, за мен това беше глупаво решение. Аз го казах на абсолютно всички, но въпреки това пък... Според мен, ако всички гласуват... Значи аз ако бях, дори да сметнах, ако видях, че всичките ми съборници гласуват, и аз дори да смятах, че е тъпо решение, щях да гласувам просто защото... Именно, нали сме отбор. Не, не исках да не дигна ръка. Е, да, обаче имаш и... Само Гали не дали. Ами от се не разбира какво се случва. Твоята любимка. Първият вод, който ще ме гласува за... Аз да напусна. Да, това съм убеден, това съм убеден. Аз също няма втори човек. Аз даже в първия не съм сигурен. Ще видим, аз това го казах на Веса, ако викам дали някой ще ме номинира. Да, ние и двамата си мислим, че може да си тръгнем. Напротив, аз си мисля, че заради скандала, защото не съм сигурен, че се изясни ситуацията, че е направено не нарочно. Не. Аз затова и в момента съм малко така, защото... Значи, запомни, че не хората, които ти си мислиш, че ще те номинират, но няма да се номинира. Лично мое мнение. Тебе пък за какво да те номинира някой? Ти душичко. Да, и аз това казвам на Котарачите. Ти душичко. Той няма да получи нито един глас. Няма кой. В крайна сметка, Елеонор прие жеста на Гош и получи цигарата. И в компанията на Дидо обсъдиха ситуацията. Аз това казвам. Даже аз по-скоро накрая първо се ядосах, защото се зарадвах. Защото не, аз въобще не отразих трима. Само видях цигари и се зарадвах. И викам, сега ще пуша една цигара. И после... перси и кумбата веднага, дайте тъга цигара. Да, и просто ми стана тъпо, че никой не се замисля, че има и момичета, които пушат. Разбирате ли? И... Ами аз като не цигари и ми стана да много тъпо и тогава се ядосах, защото си викам, нали... Тъпо е, смисъл малко кавалерско такова поне. Е, виж, че запазих. Да, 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 смисъл не говоря точно конкретно с тебе, казвам, че какво съм почувствал. И след това, когато отидах там, вече се ядосах и като се прибрах в стаята и че като дойде, ми стана много миличко и ми стана гузно и викам, не исках тогава наистина вече да го направих, защото аз усетих, че си ядосан и бях някакво окей, ще вземеш и запазвам. Смисъл не е било такова като женското, нали, нищо ми няма. Да, да. А е било просто, защото ми стана миличко. А стана беше. Доста, да. Да. И после вече, когато бях навън, когато ти дойде при мене, всъщност тогава се замислих, човек, това е една цигара, не е една кутия да ни дадат. Все пак, защото тук всичко ти липса по мъничко и аз затова винаги като правим нещо, едем нещо, гледам да има за всеки го по нещо, защото е честно за всички, тук сме едно цяло. Да. Нали? Който и да сме отборим, макар че да играем, сме едно цяло сме и трябва да не... Най-вече да ни е приятно да живеем един месец заедно, който и да е добър, в който е добър. Ако не ти е приятно да живееш с този човек, да. Не става неща така, да. В смисъл, то може да си да правиш на какъвто искаш, ама като си кофти човек. Най се ефектирам, като почнат всички да таковат да, как да го кажа, особено перси, да... Как... Аз съм забелязала, да. Забелязал. Да, аз съм забелязал. Абе, постоянно да... В смисъл ти казваш, че нещо не е окей, и той ти казва, абе, се тази, бе, и се го омъжа. Не, към мене, не към мене. Не, като цяло ситуацията. Към продуценти, като работи винаги, като не дават нещо и да... Иска още. Иска още да такова и да... Един път някой каже, е, добре, ари, хубаво да вземем, дали съм нещо. Да, благодарим. Постоянно е такова и мен това много ме напряга, защото да. Един път... Не оценяваш да, се едно от това, което са да. Постоянно всеки път още мен да. Това много ме напряга. Да, имам и аз. Вие какво мислите за това, като той каза по-рано, да пасуваме, за да муфтим повече? Той пък постоянно муфти, да, постоянно муфти човек всичко и то като муфти, постоянно нищо не ти дават. Аз затова казвам, успокойте се малко, защото трябва муфти, да. Аз до сега не съм се карал с абсолютно никой, само днеска с Анджи малко, защото А вие с какво скахте? Е, нормално. И аз да съм на твое място и аз бях се издържана. Той какво стана там загнато, където се бърхе? При нея това е, че тя не може да дава загнато. Тя иска много интуусивна. Да, и прекалено много иска да се хареса на всички, което е... Това не го разбирам, защо тя се харесва на всички. Ей, хората са ще кажа толкова си същи дрехи. 4 дена да ги сме от бомба. Да, аз съм този анцук трети път. Ама съм го правил. Айде сега. Аз не съм и тука не мога да влезем с 80 чифта дрея. Аз съм влезнал, ама не ги носим. Да, ние днес си говорим с това. Еги, куфара стоят, не мърдат. Не, защото не съм свикнал, мен не ми трябва тия дрехи. Купих си на намаление от
Ти с кой си говориш от момичетата най-ново? С момичетата ли? Да. Ами, Анджи, с Алекс, чето исках да, смисъл, тръгвах към нея да я опознавам, ето с теб си говоря, но виж, че първо ти тръгваш към мен първо, не тръгвам аз. Е, да, аз просто съм с такава. Аз обичам да се приказвам с хората. Ама и аз имам при нас с вашата аристократка. Не мога да си намеря, не... Разбираш ли просто? Вчера беше много мила вечерта към мен, аз какво ми направи? Слази ми тук един марканези и ми написал е за котеранси, да, ми написал от... Да. Аз не казвам, че няма някакви такива жестове, Емилия, ама просто... Ти, примерно, имаш какво да си кажеш с нея, аз не нямам. Ми нямам особено да, много какво да си кажеш с нея, да ти кажа честно. Тя от баята тук, кога да си говорим с нея? Е, не, защото спите заедно. Е, не, тя като стане, тя е в фанията. Да, но и сега можеш да направиш съпоставката, когато я познаваш, това, което е излъчено и това, което е тя в действителност. Е, за мен си е същото. Да, и на за мен е така. Тя колкото и да твърди, че е лапсус, не знам какво си там, не знам що си. Тя са бъде глупци според мен. Благодарим, че гледахте и този епизод на Къщата на инфлуенсърите. Следващия път ще има изгоден участник. Инфлуенсърите решиха да се запазят в цял състав за сметка на 1000 кредита, иначе вече щеше да има отпаднал. Сега обаче няма спасение и някой ще си тръгне. Кой мисли, че ще е това, напишете в коментари. Не забравяйте да се абонирате за канала, за да не пропускате епизод и да ни последвате в социалните мрежи. Ще се видим, когато се видим. Чао! Следващият път в Къщата на инфлуенсърите. Стават 5 часа до елиминация и бъдете готови. Ами, притеснена съм днес. Нямам търпение да видя кой за кого ще гласува. Това ми е най-неприятно. Всичко друго ще мога да изтърпя глада, номинациите. Мисля, че човек, който е прекалено отдаден на играта. Мисля, че се справи много добре на първата битка, но в бъдещи битки не съм сигурен как ще се справи. Трябва вече да отпада някой. Да, таймер изтече, минаха още 72 часа. Ко няма да избесния ти, ебачни са! Тя не ме харесва, защото знае, че аз не я харесвам. Това е при нея. Хора, ние не можем всички да се харесваме. Няма как. Ти си първият човек, който напуска Къщата сезон 2.